Провокирана съм да направя това видео заради едни истории, които чух вчера, които чух близките дни, наскоро, съвсем наскоро. И става въпрос за нашите деца, за християнските деца, които се раждат и се възпитават в църквата. И това, което става с тях напоследък, е много опасно, защото всички много добре знаем, че дявола не спи и като рикаещ лъв обикаля и търси кого да погълне. Негова мишена в момента са нашите деца. Нека да се молим за тях, но това, което искам да споделя, са две истории, в които би трябвало да ни се отворят очите и на нас, и на децата ни. Нещата, които Бог ни забранява и е написал като заповеди в Словото, те не са за да стане той по-велик, защото неговото величие е достатъчно голямо и никой не може да събори или да отнеме от славата му. Така че той си е Бог, непроменяем, но това, което Бог е направил, да ни даде Божието Слово и заповедите за наше добро, за да можем ние да бъдем добре, за да можем самите ние да бъдем внимателни, за да може на нас да ни е добре. В Колосяни 3 глава 5 стих казва: омъртвете онова, което е земно в частите на вашите тела. Блудство, нечистота, сексуални страсти, вредни желания и алчност, която е идолопоклонство. А в Деяния 15 глава 29 стих казва да се въздържате от ядене на идоложертвено, кръв и отдавено, също и от блудство. Бог предупреждава да се пазим от блудството. Интимността е създадена за брак, за да може, когато има едно, че да се създават децата по този начин, второ, за да може, когато има проблеми между партньорите, любовта да ги съединява отново заедно. Божия промисъл е твърде голям и дълбок, така че няма да разнищвам това, но историята, която ме потресе в тези дни, вчера примерно, е това, че наши деца, израсли в църквата, са завличани от блудство точно толкова, колкото и тези, които са в света. Съжалявам да го кажа. Става въпрос за едно момиче, история ми разказаха вчера, което е било твърде успешно, завършило своето образование с реализираност, много добра кариера. И това момиче среща приятелка, която е обаятелна, много симпатична. Вижте, дявола не се показва с рога, не се показва черен, не се показва грозен. А той е бил един от най-красивите ангели, който е бил хвалител на Бога, така че това, което показва на нас и на децата ни, не е грозното си лице с рогата, а показва красиво лице. И в красивото лице на една девойка, светска приятелка, с която се свързва това момиче, е много обаятелна, много симпатична, много забавна, изключително забавна. Вижте, света предлага големи забавления, от които трудно да се избегне, дори и за нас възрастните, камо ли за децата ни. И това момиче тръгва с тази приятелка, тя я свързва с мъже, води я на забавни места, другира я. Нашето, така ще кажа, нали, християнско момиче, не го познавам, е до толкова умаяна от всичко това, което се случва, че е като муха в паяжината на паяк. Паяк залепва с нещо като лепило жертвите си. И това лепило е в мрежата, която се оплита мушичката или насекомото. И той после започва да със своята... Има едни такива неща, за които сега толкова не ми се говори и не съм го чела, с които оплита жертвата си, правя на пашко и смуква живота от нея. Това, което прави света с нашите деца, да ги привлече в мрежата си и когато залепнат там крачетата им, да ги оплете до такава степен, че да измучи живота от тях. Това, което се случва с момичето, е, че попада в затвор. И в физически, и в психически затвор, от който няма излизане. Другото нещо е, че нашите деца пък
Нормално е да се харесват. И другата история за две деца, които са израсли в църквата. И вместо да създадат връзка, с която да създадат набожно потомство и да изпълнят Божията воля, те са стигнали до блудство, от което, слава на Бога, в един момент Господ ги е спрял, не се е стигнало до крайност, но това, което се е коментирало между тях е, че той е трябвало да бъде по-настоятелен, за да се случат нещата. За да се случи какво? Това, което трябва да се случи след сватбата. И Бог е казал да се случи след сватбата и вярващите да създават набожно потомство, а не да се случва преди това. Искам ние като родители да се молим, а и много младежи да обърнат внимание на това, че могат да стигнат до лудница, до затвор и до гроба, ако оставят дявола да ги завличат чрез неговите неща. Има много момичета дори, които раждат деца без бащи и нямат семейство, защото са си позволили да стигнат до блудството и след това са били спрени от своите вярващи родители да не правят аборт, да не убиват детето си. И това дете всъщност расте без баща. Нито един от трите неща, за които говоря, не води до нещо добро. Всяко едно действие си има последствие. Това не е шега. Това не е шега. Бог ни предупреждава да се пазим от блудство, както от идоложертвено, както от ядене на кръв, на отдавано, на всякакви мърсоти. Блудството влиза там. Интимността е създадена за брака, казах го вече. И каква е нейната цел? Да възобновява любовта между партньорите, за да могат да остават през целия си живот заедно. Ние като християни сме отговорни да подклаждаме този огън между нас в семействата си. Но нека нашите младежи да спрат да си играят с огъня, защото това е твърде опасно. И говоря го това, защото аз също имам син, който не е женен. Имам и внук, който е вече на такава възраст, която го привличат девойките. Имам и малкия ми внук също, внучката ми. Те са на 11 години, те вече почват да мислят за тези неща. И аз съм длъжна да споделя всичко това. В първия случай, за момичето, което говорих, тя тотално проваля живота си и бъдещето си. Плодява, стига до много гадни неща. Във втория случай, тези двама млади, които можеха да създадат набожно потомство, толкова много се намразват, че започват да воюват и да си отмъщават един на друг. И да правят неща, които са още по-гадни. Ето там ли трябва да стигнем? Нали затова имаме Божието Слово? Нали затова се учим? Да не сме като мухи, които скачат в мрежата на паяка, оплетени там с изсмукан живот. Това, което ще направи блудството, е, че ще ви изсмуче живот. Вижте, всички сме, не само младите, не само мъжете, не само... всички сме изкушени от това да бъдем привлечени от някой друг. Всички, включително и аз. Всички сме изкушени от това, но има спирачки, които трябва да ударим. Има момент, в който трябва да спрем. Срещаме хора, които сме обичали в миналото. И това може да предизвика чувства у нас. Но ако не прибегнем към Бога за спасение, ние ще попаднем в мрежата на паяка. Аз не искам никой да изпада в мрежата на паяка, защото това е убиване на бъдещето му. Деца, които остават без родители. Деца, отглеждани от чужди хора. Знаете ли, че има дори деца, които са се самоубили? Заради тичането след привлекателния свят,
който предлага много удоволствие. Момичето, за което говорих, Господ да я възстанови отново. Момичето, за което говорих, на нея са и предложени толкова много страсти, че тя изгубила ума си. След това била изхвърлена от компанията, в която са я привлекли. Изхвърлена като мръсен парцал, като омърсена дрипа. Това, което ще направи дявола с вас, скъпи младежи, е след като си поиграе с вас и измучи живота ви, да ви изхвърли като омърсена дрипа. Това ще направи. А Бог е този, който със своята дреха на праведност ще ви покрие и ще ви даде не само вечен живот, а добър живот тук на земята. Винаги, когато съм се доверявала на Бога за нещо, после е имало много хубави последствия. Моля ви, доверете му се, за да може да имате благословен живот, с който да го прославяте и с който самите вие да бъдете щастливи и да се радвате, а не да бъдете с изсмукан живот, изхвърлени като ненужна вещ някъде. Или не дай Боже да се стигне до зависимости, наркотични зависимости. Толкова силна опасност има сега. Не дай Боже се стигне до нещастни деца без родители. Не дай Боже се стигне до вражда. Това също е голям грях. Да мразиш някого. Да мразиш някого, защото неправилната любов се е превърнала в омраза. Точно това прави дявола. Кара ви да консумирате това, което не трябва, за да ви отрови. Това, което изглежда толкова привлекателно, съдържа отрова. Послушайте Божието Слово и не яще от отровата на блудството. Моля ви, от Христова страна. Моля се Бог да запази всеки един от нас. Най-вече да пази нашите деца, които сме родили и отглеждаме в църква. Да ги пази, защото това не води към нищо добро. Там, където се стига до крайности, бъдещето е напълно съсипано. Моля се Бог да възстанови тези хора, да се покаят за греховете си и да не ги правят повече, за да могат отново да бъдат покрити с изцелителната дреха на праведността на Исус Христос. Дано да сте ме разбрали правилно. Не искам да засягам никого лично, но това са реални истории, които ни грозят в днешно време и е твърде опасно. Моля те, Боже, да ни опазиш от блудство, от грях, от всяко нещо, което би могло да съсипе живота ни и да ни отдели от Тебе. Моля те да опазиш децата ни, внуците си и бъдещето на християнското поколение, Боже, към което Ти гледаш, а дявола иска да ограби. Но Ти, Господи, си по-силен и аз извиквам Твоята победа в нашите деца. Да бъдат твърди и да устояват срещу блудството, което е толкова, толкова привлекателно, че е като мрежата на паяк.